Електра. Аз съм Електробой и тук с мен е Ганчо Пондев. И брат му. Да. И ние ще играем, както виждате, Калопс. Или сялото бе Кити Калопс. Да. Да, и сега се връщаме, като почнем. О, ти сериозно ли? Тук има само един, а пък там пише, че са петима. Добре, значи ще играем едно в едно. С снайперчета ли бе? Не бе, аз не съм тук да игра с не. И сега времето е рестартирано. О, и то, и то с каква е зала? О, много така, много така. С какво се бе? С Скар. Ама тая игра е съг... Съг... Нещо си. Аре, не може да го скочи това. Ами човек, то май се го примахне, защото преди имаше един такъв клич. А, не, не се го примахне. Yes, аз съм най-щастливия. I'm a puppy girl. It's a vacation. Hello, Мари. Брат, то спичи, какво му се прави най-големия? Ей, сега взимам револвера и така съм, братле. Аз му лише един гол. Брат, то в момента какво се опитва да направи? То спиян ли е? Не, то спиян ли е, сериозно. Видя ли го как се върти като ненормален? И за бога, как стреля толкова бързо с снайпера, се едно ни презарежда. Виж. Презарежда, бе. Ама виж, кога стрелниш и презареждаш. А то нали се скрива? Да, скрива се. Виждаш ли го как стреля? Вари е снайпер, бе. Добре. Аре, излез, бе. Как го убива? Не знам, не знам. Просто го цели гайде в кратенците и пърипна. Това ми се на една игра, дето бях гледал на един клип, дето... Stand of 2. Има... Не, не, не. Има няколко игра. Героя, аз знам само няколко от тях. Седни го! Че то се едно с снайпера е хода. Само... То саден го убия. Само един герой от тях на кейфа. Но на някакъв друг ще влезне. Да, някакъв друг влезна в сервер. Когато се казва някакъв спайт е балар. Туф! Ооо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 оoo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 
Едно върсес две. Те са срещу мен. Бас, и що ли се промени оръжието? Не знам. То ще е твърди лесно да ги степете. Ей ги, двамата са там. Чакай! Трябва да му стеш. Аз вече съм ака 47 плеер хора. Аз вече не мога сака. На стрима се отучих да игра с сака за Бога. Защо? Сега при тях не отиваш? Да. И те сме видяха. И те стрелят като теб. Те са големи идиоти. Те са направо ще ме разцепят. Мафи! Мафи, говедата такива! Гвдар! Умри! Умри! Чудесни удари. Спокойно. Те с двата се събраха там. Умри! Кой тапа? Бизда банър такъв! Джингълче! Нати джингъл! Какво? С нож? Ама ние не беше с нож, то с каква цели толкова? За кого играеш с снайпер? И аз не знам. Патло ли така? Чакай, че виж. Те сега ще ме дебнат. Ето му муцумната е. Ай! Как го постреля така? Шата малко. Реален живот ми. Опа! Майка ти, майка ти! Да е ба мръсна. Добре, това не си го чули. Абе, ще го цензурираш, е. Не мой цензур, аз чува твърде слаб, дет съм го изтеглил. Ама затова ти там не ще стеглиш до рекордни. Не! ZG ще си изтегля човек. Фигле! То дори не ми прави хедшоти, е! Баси женичката! Охо-хо! Пич, пич, пич! Аз не видях така не ме дебниш! Той не ме е убил, че ме убил, е! Майка ти! Селянин дърт! Майка ти, върни са тука! Но ти! Са то бие! Какво е? Той е бързо! Той е с бърз пистолет, доколкото аз съм с такова! И спряме бърда, това е! То динго ще ги сцепи!
Тихо малко. Тоска е очи. Ей! Туф, туф, туф. А, тоска! Уау, то се е някакъв супер. Ха-ха. Поговори след като си думала. Ушакай се. Глей. Харесва ли виски на мене, братле? Да. Ноти! Аз имам мисля и за тоя пистолет, така че... Няма ли за заглушителя да се чува много по-леко? Не са заглушителя, ще бъдам да се ире. Защо? Еми не знам, просто не е го. За мен това е най-добрият пистолет. Той и аз мислех така, ама просто поглях... Просто като играеш много с него, просто... Я ли звука? Да се чува къде се спалват? Би трябвало сега и двата на терасата, или поне единя. Охо-хо, пичи багерец се издаваш. Ела, ела! А, той сме взял снайпера, мухита ръката. Мухитара. Ноти! Аре, бе! Аз вече съм си спълнил предикателството 100%. Сега точно ми... О-хо-хо! 16 кръв! Хора, това беше невероятно. Сега точно там ли ще ме стреля? Ей го, тъпанаро. Умри! То спири ме сетка ли? Уау, за тебе. То с някъде. То с просто ми дойде на Спарта. Дис! Спарта! Е, ти ти ме прави. То с отгоре ма дебни са снайпер. Майка ти. Няма да мълчелиш. Не. Къде пиш на колко си кръв? Туф. Горе, горе. Горе пиш. Ти не можеш да цели с снайпер, ми пляска тос. Я си минем жоба. Аре, сега ще вирус с снайпер, колко добре се справиш. Аз няма да бъра с снайпер първо. Добре. Вей, тос пистолет не мога да цели до там. А, туф. Виж го, бе. Губе, губе, Изяслав, бе. Кой? Изяслав. Ей! Тези ги пръскам направо. Туф! Е, какво? Какво? Другия беше също там. Ама не, то с нацелища снайпера, това е то с снайпера. Той е опс, а не е то както беше там. Не бе, мини за тяха е с ножовката. Оп, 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 оп. Здравей, приятелю с наш. Вау, кю, вау, това му е... Оп, изпълних се челенджа. Изпълних се челенджа. С кое? С пищовката. Къде пише? Туф. А! Как ти мълче! Как ти мълче! Ай, му не мръсне, майка ми мръсне. Ами то са разбърза, че си дробни. Аз мах да презариждам. Мини за тях с стожовка. Тихо малко, тихо. Той сега ще лефтвам и ще вдам на вас да играйте. Майка ти. Глед сега. После лидер и послъбна, нали? Какво? С снайпер майка. Хедшот. Какво? Бе, трябва да изпиши, че е хедшот. Кога да свърши времето ли? Ами, Виктори, аз ги бих тия с загубеняци. Колко кило са протеговата последен кило? Добре, сега ще влизат ти в сервер. Ско му козела? На козела. Ако има сервъри. Ся, а може ти е тако. Още 4 кило би трябва да прасва. Това ме е един от началче. Между другото, вчера си изпълних и това с снайпера да си правя киловиче. Ой, имам 101 мънита. Днеска какъв е? Промени са го на нов 1200. Имаше един скин много готин военен. За 600. Сега са взели. О, то си е готин. Искам го. Може да си го позволиш? Това са... Не, той буквално е за 1200, пък аз съм за 101. Аре, давай. Дай ми. Добре. И хора, сега се връщаме. Хоста, хора, сега е мой ред. Дай, ще бъде от терористи, майка. Терористи. То се е склонен на лайк. Няма смисъл да играя. Какво? А, да! То буквално му става една минута. Не може, не ти да тероси. А за паряка. Коречко. За
Застали по средата да ги виждам всички, не да сидя прав сега. Това няма смисъл направо да играеш. Хора, тая игра не е за четете се, но то сега тая игра му е за загрявка направо. На бата ти е ти... Аз не съм добър. Какво правиш ти? Играя си игра. Ти колко години си играл? Не знам. Аз още как излезе преди 3 години някъде играя. А, защо ми зацепи така, Мавър? Ами понякога зацепва. Мобилът ти ми дай не се слави. Хора, искам долу коментарите. Хаштаг слаби. Кой ти ли? Или хаштаг тапак. Искам хаштаг тапак долу. Много искаш. Само тапаци. Другите са с манаци. Домаци с копаци. Е равно е тапанари. Виктори, нямаш мисъл. Но отива! 36 кила, какво се да прави? Е, гляда, аз е чит, аз съм прави 36 кила. Не мога да разбера защо ти е пред хората. Попра. Защо лесна, бе? Аз съм. Позвай, дори, защо лесна? На паха, дълго. Нали се знаш? Добре, буквално да играем от тези 10 мачове, защо те се пускат в начални сервери. Аз буквално защо не играх някакъв. И аз кога също. Това сура го знам наизуст. А, браво, тази карта е първата остадения, знаеш. Играй с картчето. Виждам, че показвам зари, къде са ти хората. Ма защо са ми се такива? Аз искам да почна от нулата. Ами не знам. Ако беше останал в този сървър, щеш да почнеш от нулата, а ти реши да лефниш. Кой ме изкара всъщност? Ти сам се изкара, просто на цена лев. Кара, аз мисля, че ще го изкара. Сериозно. Не виждаш ли, че... Ти сериозно ли? Как да отмираме? Ти сериозно ли? То даже ти показва, че ще стреля. Изкуственото ме уча снайпер. Просто трябва да играем двата някой път и аз ще уча на снайпера. Техниките са на снайпера. Ако мама ми поръдес направи интернета си я свърлям. Ако имам достатъчно мегабайти, би трябва да имам достатъчно за Gangster Vegas. Да, какво? Това не е Gangster Vegas, не знаеш. Знам, че не е Gangster, но би трябва да имам. Скрут. Искам долу да пишете хаштаг скрут. Или? Ви знаете, ако гледате Awakened... Луба направи кил! Май не го убиш! Луба направи кил! Не, не го убих аз! Ти го уби, бе! Нали пише? Ти го уби! Ти го пам по някакъв удивителен начин. Аз си бих предпочел да презареджи, защото... Не виждаш ли, че той там стрелят майката там лоб. Питах се да му... Добре, какви са тези бавни реакции за Бога? Реакциите са си много бавни. Би трябва след това да съм. Виктори! Не! Та, водят си един! Не, бе, ви ги водите с един, бе! Вече ги водите с два. Уа! На това са и къде да се опитваш да играеш с хак. Да стреляш през стенич. На това са и къде да се опитваш да играеш с хак. Един кил за първи път ми е. А ти преди дали си е играл? Преди бях последен. Чакай, сега ще ставам бърво на същия мап. Не. Аз съм. Ей, последно. Не, защото трябва... Ти играеш 6 минути, хора, играй последно 6 минути, защото... Какво напочна от началото? Ами... Сега те пуска от началото, няма такива ти даже ще играеш допълнително време. Защо? Аз съм сигурен, че брат ти ще е по-силен отколкото тебе. И то... Аз дозовка му обидах му е бъмайк. Ами човек, той има мозък да извади ножовка, нека тебе да се мъчи от такова разстояние да стреля с оръжие. Играеш до втората минута. Така!
Добре, аре! Защо преди малко игра 2 минути то... In the puppy hell. Не, това се кануп в атака, който... Добре, ти са снайпер, не знаеш. Аз бих... Дай сега, ще научим с снайпер. Снайпер, спокойно. Как ти ужава да го убия, да го попай! Искаш ли да го убия? Не. Искаш ли да го убия? Да го убия. И да го уничтожа. Виж, Гюе, ти играеш с Нуба. Поне, че ти си много про. Какво си му? Не виждаш, че ти е майка му! О, о, о! Ами един от вас ще го дропнаха. Не знаеш какво... Има ли помпи в тази игра? Да. О, значи аз игра с помпа. Може да играеш с пистолет, не знаеш гънчо. То се стакува с снайпер. Как се закива? Тук какво е най-силното оръжие? Буквално ти го целиш в краката. На тераста, бе, на тераста. Върни се обратно. Тос на тераста ги изстреля. Не успей да го вяля! Бах ти тъбото! Да ми спокоя, ще се научиш. Ти няма... Че, знаеш, че може да тегли за лаптоп? Ма, лаптопа е по-трудно. Нищо, той като CSGO. Той CSGO. What the hell? Не ми набих я чот, че ме убил с първия лоне, бах ти! Ами, с пистолетите целиш? Не. С аталите целиш? Не. И хубаво, виж го е там седи! Аз не би ходил така с... Що не ми показва, че там има човек? Ами така да не искаш всеки човек на карта да ти го показва. Да. Аз съм... What the? Що съм пачи от тях си? Не съм знаеш в момента един влезе във вашата база. Един дебни е там на порта. Отясно. Един дебни на порта. Бързо отрепи го. Преди този миндил да ти е взел кила. Вече 130 човека му влизат, то става да не го обича. И вашите пак ги разстряха. Има един в базата ми, Човек на тераста! Защо съм толкова скрив да му е бъд? Ганчо, спокоен. Ти сигурно също си... Убих ли го? Да! Къв е този? О, на тераста, виж тоги! Тоги изтрепа, бързо въди пищов, тъй го дръж! Топ мазен педал. А, убиха го. Аз не бих ти предпоръчал да играеш с ножка. А, добре с пищовка. В тази карта изобщо не бих ти предпоръчал да играеш с ножка. А, добре с пищовка. Нали? Не да не играеш с такова, с ножовка. Здрасти. Ама просто да не... Играя. Ами, да. Не знам по какъв начин. И хора, връзнахме се след няма една минута рекламна пауза. Просто ме ма разсефа тук. Аз имам един кил, майче. А, два? Три. Не, три няма. Ари, бе, помпа е тос! Взимам помпата! То даже, майче, че откраха кила стрелата, бе, не виждаш. Не знам как да я взема. Добре, крайната игра просто аз ще покажа как се цъка с снайпер. Ще чакам просто някой да влезе, да... Ще направя стая. От 8 човека и ще игра с снайпер на плаза ще направя. И ще игра с снайпер. Да е пока просто как се играе с снайпер на тях. Да е пока моите промения с снайпер. Мой малко да поигра с кар, не се знае. С това оръжие, де той държи и до сега не е сменял оръжието. Има един във вашата база. Питаш се откъде разбрах. Е просто така и му скочи на тост на тиквата. Има един от стрелях, деца стреля. Аз ти казах, има един във вашата база. Хората, нуб след. Верно се спира. Оп, тихо малко. Но, кога става? Ари, бе, ари! Дойдоха ми още си да бъде по-майка! Две пъти не мога да чакаме буквално. Е, сега като стане и две, ще започне да играе братче. Това не знаеш, че как го направи. А, той буквално е
дуб с помпата, че ако ти си хвърля пистолета. Искам да взема помпата. Ами, валиш. Валиш си оръжието. Хвърляш го с хикса. Взимаш помпата и сега си взех пистолета. Ако, ня... ако е това педал. Отос! Тук, как бълче ли? Ами, да ти графки на играта по някакъв ете. С помпа по злята и тия потълчелю. Това тройче се разпръсква, че да тъцеля тебе. Ти знаеш да представя колко, колко добре съм си направил графиките за на мое да снимам клипове. Включил съм допълнителни китайки. Зад мене ли беше това? За сняг, вятър и такива неща. Бързо дръж го, то се с помпа, внимавай! О! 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 Аз бих извалил пищовката на твое място. Или пък би се отдалечил от него, то, то помпата му не може да стигне до... до... много. Скри се на Добре, аре. Искаш ли помпа? Да. Искам помпа. Да, да знаеш, че като снайпера дед преди малко играх с него. Има един на тераста, да иди трепи. Бързо е то се с помпата, взима помпата, то е също. Как? А, да, ето как отвънка някой да снайпера отляво. Добре! Ето го, ва стана. Но вече му върят. Остей го да си да изиграй 50 секунди от мизерния му живот. Добре, аз не тъ знам изобщо как. Аз не мога да разбера логиката, че да го целиш е тук, като изобщо патрончи на попта не могат да стигнат до етам. И ми каза, че е като снайпер. Казах ти, че, че презарежда като снайпер, а дед бях преди малко с него. На всеки изстрел презарежда. Добре, то са ден и половин час. Добре, че това ти спаси живота. Взил помпата! Взил помпата! Искаш да те сега ще включи... Уау! Уау! Този вашия дед. Супер 90. Това е помпа. Има и P90, което не е помпа. И то сте видяли, че ще стреля. Е бил! Акаплиер. То е много сто. То се опитва много скоп. Добре, хора, и сега... Съшенския! Чико е сега, добре. Добре, хора, и ти си избрал снайпер. Да, аз ли бях най-добър с снайпер. А, откъде си сигурен, че сега си добър? Не знам. А, видя ли, защо аз не искам вече да игра с пищовката с учител? Думаме, това снайпер най-добрия. А ти? Това ще тук аз спустя клиповете. В Мадли. Тук аз си правя така клек. Е това. Ставам. О, ама е то... Уау, брат, ти ще да го цели за малко на ноускоп. Хора, видяш, че това ще да го цели за малко на ноускоп. Няко просто. Капъж! Добре, пускам вече музика. Сега. А, не, не, че то правят клипа, кое пуснеш. О, какво? Уууу, Нади! Брат ти по-добър от те! Айде, да валя! Как ми те срам, брат ти по-добър от те! Брат ти съм добър с най. Ами, той, той е добър с всичко. И на него му пада батерията, намали го малко. Аз съм най-добър, аз преди бях най-добър с снайпа. Този клип няма го кача, ако не го... Ако опа! Не, ако не я намалиш. Така. Мръсна. Не, няма своя помпа. Това си пищовката. Тей. Аз бих ти предпочел. Аз бих предпочел друга пищовка. Между другото, наскоро изкараха нов снайпер, ако не знаете. Кой е той? Ами търга 22. Доскоро имаш, имаха само два снайпера, сега имат три. Това с който аз съм до сега? Да. Тук е някой тръпнал. Ой, тълка стреля, тълка стреля. Ова е така някои... Нади! Чето брат, направо ги кърчи! Лад, пава ми батерата! Добре хора, и сега ще покажа една про игра с снайпер, само снайпер. Не се знае, може да има. Опа. Брат, ти почти ли цели с ноускопа? Защо съм голям про с снайпер?
Аз не мога да разбера как се целят хора с ноу-скоп. Никога не съм... Знам къде те цели. Сега се качи пак от това и аз това, ще кажа откъде те цели. Те да ми ще помня откъде се качи. Да. После така съм си и с вас най-преги пътвам. Опа! Пак както ви ми направихте ще грешка с... Ами шака има някакъв във вашата база. Къде е? Е там. Е тук не... Да, това е пищака. Да, държи го. И сега е тук наляво, ляво, ляво. Да, и е тук в тази стайчка. Е тук, от етката се не педа някой от техните. О, е ги там снайперират. Това е лампа. Не, това ми взях един който се разхождаш. А, да? Бързо, целил! Целил преди да скочу. Кой са? Сега пак това не ще се покажа. Давай! Давай! Дай малко по-нагоре. Давай. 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 Хача. Той направо върти Геосефа. Не ме чудно. Ти изобщо играл ли си някой? Е там пак има някой на тераста. Един. То се... То пак се... Се убият. Е то се качи на тераста, а се направи направо. Нали. Защо ти аре, губи, реши да си вземи снайпер и да се качи на тераста, а се направи направо. Аре, показвай се, бе. Уби някой от вашите. Бързо и отивай. И шакай. Ама от етко не можеш да учиш при него. Шиш да я готче, ако отворите и тази врата и може да се минава. О, те ги трепят. Спокойно, Ванка, спокойно. Е, там има един петредата, бързо спри го преди да излязам. Това мина страшно близо до него. О, на... На какво съм бе? Еми не знам. Ти направи 6 кила. Два пустака. Сега е друга комбинацията за снайпер с пищовка. Ей го! Сега е друга комбинацията. Е тая. Револверката. Е, да, револвера е най-подходящ за такова. Аз имам ето два пищака. Айде! Ого, двата пищака също са... Ама си подхожа с снайпера. Те ме водят? Ами и да, май. Снайпер? Не. Той е моля. Моля, снайпер. Тера 22. Тера Г. Да, Тера Г. Тера Г, два санта, два. Ей, сега... Два санта, два ли? Два санта, два. Ей, сега никой няма да ме помпи. Ей, туф! Ей! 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 То как ми спеска главата мръсно. Ей, сега си... Ева ми... Човечо! Вой, викам, че няма го ми. Никой няма да ме сцепи! Ой, уцели го! Бързо, стри го! Сега ще идва по главния ви смотри. Сто... Не. Гаси от то пишници, ще подходяш. Давай! Готово. Нали съм си го сложил? Да. Ти направо на минното поле учили. Не. Ей, сега ги помпам. О, тук е отдолу има един. Опа. Ваня, нос. Ваня скалпа. И ги. Как ти взеха кила. Давай. Стрек. Приятели. Нади. Ти то, брат, ти направо го преспа. Не го уби той, майш. Той го. И крада киловете, като не знам като какво. Като мишка. Аз съм долна мишка. Бързо! Приятел! Ей, как съм мръдна в последната секунда. Той си задолу, слиза долу! Ще обезглави наша. О, е там, е там! Не, бе, веди снайпер. А така... Скоп? Е, бързо! Ето отгоре сега деца къчи. Криса! Какво да минава? Криса! Как щеш да го разчикнеш? Той ти ти! Бързо, клякай! Приятел, клякай! Клякай! What? Тук се случи. Не знаеш, че вижда главата и моята цели главата. Е така. Да се почина. Но все още не съм я обучили. И се направя няколко такива. Много супер, бе. Аз преди бях най-добрия с снайпера. Откъде знаеш? Не то! Другото. Не то е моя. Ами, ако искаш ганчо. Ей! О, а то е мова. О, са. Уцентър е, средата бързо. Знам, ба. Вали пиштовката и ги цепи.
Едко, едко, едко. Чакай. Клекни и застани ги цепиш. Окей, едко. И чакай малко. Качай там горе и клекни. Или да идва снайпера. Да, мой. Мой са снайпер от едко. Виж, е там. Е там! Да, да, да. Искам последната скъп да направя една мизерийка. Не! Аз! Да не ма се хвърляш. Не. Пуф! Добре, запаре. Текст? От някакво супер малкото разстояние го цепнах. Ама уби ли го? Да, някаква супер хетка му направих. После ще видиш на видеото. Ей! Но за него беше наш. Да, ама той не може да спаси живота му. Може ли да направя две игри? О, не. О, Селитюва! Селитюта води! Аз между другото помислих, че е направил 12 кила някъде. И хора сега ще играя само с снайпер. Тога пистолета е. Хора, сега ще ви покажа как се играе с истинския снайпер, с този снайпер. Ти вече не ли показа стоя? Ами, то аз не играя много с него. Аз не играх цяла игра, доколкото сега ще играя цяла игра. Те е сръжкат бас. А тогава махай пистолетката. А, не ме интересува, аз с пищова ще седя. Къде е този, бе? Ма няма го използваш, ей. Аз ще го използвам, не ме интересува. Казва цяла игра без, само с снайпер. Уби ли го, бе? Ако са ти наблизко, не е носкоп, по-добре. Значи то носкопа не става. На то снайпер носкопа не става. Много. Но на оня е някакво. Аз играй просто носкоп. Да, някакво почти ги цели с носкопа. Аз не знаеш какво. Значи един път... Абе, то щях да го убия много мазно. Един път знаеш какво. Токио си. С един аз, нали, току-що напред. Искам да видя как ще играе с носкоп, буквално цяла игра. И... А, то е много тежко. Това е 12 кила с носкоп. Сериозно? Да. Абе, брат, ти баскаш ли се с мене? Не. Е, май! What? Контролът ми замръзна. Как влаза ти кастан? Контролът ми замръзна. Тревога, контролът ми замръзна. What? Хора, това да сте го видали. Контролът ми замръзна. Не! Не! Трябва като станете. Сега някой трябва да ме уби. Не, представи. Сега някой трябва да ме уби. Да, и тът цепете ни. Вали пощака да ги цепи. Аз умета не знам как ходя. Аз умета едва ходя. Изчакай малко, е там има един. Харе, искам някъде да ми влезе. Как ти ме е срам? Харе, искам някой да ме уби. А, благодаря! Когато благодаря, че са те убили. Аз ще играя с търга. Е, не ми даря, госмина! Но ме кив как държи ножа буквално. Някой така. Супер нацепенето. Ей, приятел! Аз кумам за тебе! О, видя ли Николай каква на Стефан, бе? Му каза. Добро утро! Който изтре през стените. Иди преди малко с един мой приятел, джойнахме. И просто гледаме някакъв идиот. Ни изтре през стените за Бога. Виждате ли ето? Съкюб бани Ютки. Виждате ли хора? Той просто 25 кила за ляко си, когато свърши играта. Виждате ли просто за какво ли ще става? Въпрос. Тос хакер просто направо нямам думи. Това аз сега ще го кърчу в Ютуб. Хора, сега тук си имаме хакер от нашия отбор. Вчера бях се сблъскал с същия хакер. И сега днеска пак се сблъскал, бе той дал че е в моят отбор. Да, и тук видяхте нубските ми умения. Ама тоя път ни хаква както вчера. Не хаква както вчера тос. Тоя път е различно. Той не са цели тоя път много пресиди, че просто са прави, когато се доближиш до някой, че някакъв супер. Ето то, това е той. А, не е той. Нашия хакер, бе. О, хакер.
И хора, това направо. Това бачи, тия двата клипа обаче ги смесякаме, това дет съм заснел. Дет заснег, дет е хуй са хакер. Не знам, бро. Ops 91, he can't go anywhere only on the enemy spawn. Тосла, опитай Тосла, прави на хакер, направо няма да ви. Тосла, нашия хакер умря. Ще чакай, къде е Тосла? Его! Ако искате да го репортнете, опс. 114, 72, 72. Тос хакера баси и букука, аз искам тук си изиграя да игра. Тос ми се появи вчера. Майка, къде си видя горе? Не, стига, не трепи на рода. Това не е той. Не Тос. Его. Как да попис да пюзме майка му? Вижте го. Как е че? Къде си? Его. Его, вижте го. Спри, страш по хората. Не, спри. Майка ти. Спри. Спри, иначе аз ще думна. Спри. Стоп. Стоп. Дайте пожелава от един недължение, не мога да напирам, но аз не мога да се напирам за това. I'm a fucking fake profile. Какво ви кажа? Вижте ги бе! Добре, това ще е края, защото то спря хаква.